До края на деня над югоизточните райони ще остане със значителна облачност и в отделни места там ще продължи да превалява дъжд. От северозапад облачността ще се разкъсва в отделни райони и ще намалява до предимно слънчево време. Ще духа слаб в Дунавската равнина, умерен вятър от запад-северозапад. През нощта от югозапад отново облачността ще се увеличи, ще се задържи почти без валежи. Тихо време с минимални температури, предимно между минус 2 и плюс 3 градуса, в столицата около минус 2. Утре ще е предимно облачно и от югозапад ще завали дъжд, в планинските райони сняг. До вечерта валежите ще обхванат и централна България. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. Максималните температури ще бъдат предимно между 5 и 10 градуса. В столицата минимална температура минус 2, максимална 5 градуса. Утре в 11:37 започва и астрономическата пролет. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология. Днес беше пуснато движението в тунел Витиня на магистрала Хемус. Ремонта на най-дългия автомобилен тунел в България, близо 2 км, започна през 2017 година. Тогава беше установено, че тръбата не отговаря на изискванията за безопасност. Временно движението при 168 км на подбалканския път край Буново се осъществява в една лента поради откачено ремарке на тежкотоварен автомобил. Трафикът се регулира от пътната полиция. Пътната агенция предупреждава шофьорите да карат с повишено внимание при 59 и 84 км на магистрала Струма в посока Благоевград. До 17 часа днес в двата участъка ще се извършва подмяна на мантинели. Това беше емисията новини в 15 часа. Четете новините ни на bnr.bg, а всички емисии може да слушате отново на BNR Play. Горизонт. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Добър ден, уважаеми слушатели! Започва втория от серията Безплатни диспути по програма Хоризонт, съгласно подписаното споразумение между Българското национално радио и партиите и коалициите, участващи в изборите за 45-тото Народно събрание. Разпределението и поредността на участниците в частите на диспута се определят съгласно жребия, проведен в Централната избирателна комисия. Днес ще чуем позициите на заявилите желания да дебатират от втората четвърт участници в предстоящите парламентарни избори. За да спазим противоепидемичните мерки и за да няма струпване на хора в студиото, участниците в диспута са разпределени на две групи от по трима души. Всеки от тях е дал съгласието си диспута да се излъчва освен в ефира и във Facebook страницата на Хоризонт. На звукорежисьорския пулт е Камен Жеков, редактор е Лъчезар Цветков, аз съм Даниела Големинова. А ето и участниците в първата част на диспута. Господин Петър Клисаров от политическа партия Пряка демокрация, Боян Расат е от Български национален съюз Нова демокрация и Минчо Христов от Движение на непартийните кандидати. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте. Запознати сте с темата на днешния диспут, а тя е България на къде? Формулирали сме я по-общо, но ви имате възможност и можете да прецените кое да изведете като приоритет. Дали икономиката, социалната политика, здравеопазване, образование, съдебна система, земеделие или култура. Всеки от вас има по 10 минути. Започваме с господин Петър Клисаров от политическа партия Пряка демокрация. В началото да чуем вашите встъпителни думи, господин Клисаров. Ще се възползвам от времето ми да изложа по всички теми, по малко от нашата платформа, която е доста обемна от 300 страници. И ще си оставя накрая минута за заключителни думи. Наивно е да мислиме, че в тия 10 минути трима души ще може да направим някакъв пълноценен дебат. Започваме с социалната политика. Това са действията на държавата в подкрепа на всички онези граждани, които по една или друга причина не могат да се грижат пълноценно за себе си. Това са малолетните, възрастните, хората с увреждания, безработните и така нататък. За майките с деца ние предвиждаме удължаване на майчинството до 540 дни, като 90 от тях са преди раждане.
детските надбавки за всички родители като сума да бъдат равни на екзистенц минимум. Детските градини и ясли за всички деца да бъдат достъпни. Безплатни лекарства за всички деца до 16 годишна възраст. Детските храни и стоки от първа необходимост да бъдат освободени от ДДС. За пенсионерите, повишаване на всички пенсии с 60% в рамките на един мандат. Програма за подкрепа на работещите пенсионери. За младежката безработица специално внимание и подготовка в области и субсидиране, продължаващо обучение, стартиране на малки бизнеси и стартъпи. За претърпелите злополука и хората с увреждания, осигуряване на най-модерни средства, възвръщащи човека към активен живот и възможност чрез екзоскелети, изкуствени хуманоидни крайници, които почти не се отличават от естествените и се командват от мозъка, изкуствени органи, култивирани от стволови клетки и други. За целта в България ще се организира производство на такива помощни средства и заместители. За здравеопазването, ключов принцип в нашата платформа и политика ще е здравеопазване за всички. Достатъчно се знае, че нищо в нашето здравеопазване не е равнопоставено. Ние се стараеме всички граждани от всеки един етнос, дали имат пари или нямат, да могат да получат равностойно здравеопазване. Това ние виждаме последният начин. Премахването на здравната каса и здравните осигуровки и набирането на сумите за здраве чрез увеличение на 5% от ДДС-то. Повтарям, ние не увеличаваме ДДС-то, а заменяме здравните осигуровки с еквивалента им в ДДС, като той може да се харчи единствено и само за здраве, а не както сме виждали в предишни правителства, че се пращат парите на други места. Повече профилактика от предимно лечение към предимно профилактика, електронна здравна карта, електронна рецепта, електронен масив данни за всичко случващо се във всяко здравно заведение. Сферата на образованието, реформи на средното образование, ново учебно съдържание, нова методика, изразяваща се в интерактивно преподаване на учебния материал. Нова организация на степените, начална, основна и средна. Ние смятаме, че те трябва да се преподават в различни сгради, за да няма смесване на трите възрастови граници. Нова система за проверка и оценяване на знанията. Децата да учат в работа и в екип заедно. Нова система за подготовка на учителите и създаването на boarding schools. Това са училища с пансионен тип. Това са най-елитните училища в развитите страни. За висшето образование нова акредитационна система на университетите с значително повишени критерии. Рязко увеличаване на средствата за висше образование и рязко намаляване на броя на студентите. Сега той надхвърля естественият приръст. Укрупняване на университетите. Не е нормално да имаме 50 университета в държава като нашата. За съдебната система, конституционни реформи на съдебната власт. Председателите на Върховния казационен съд, на Върховния административен съд и главния прокурор да се избират с преки избори от народа. Те да бъдат отзовавани с решение на Конституционния съд или с всенародно гласуване при внедряване на пряка демокрация. Премахване на Великото народно събрание и възможност за конституционни реформи от обикновено народно събрание. Прокуратурата да бъде отделена от съдебната власт и обособена или като орган на специализиран конституционен статут, който се отчита публично за дейността си, или да бъде подчинена на изпълнителната власт. Изменения в наказателно-процесуалния кодекс, бързи производства, стриктни срокове, усъвършенстване на правилата за събиране на доказателства, изключване на възможността за бягство от правосъдие. Изменения в наказателния кодекс, засилена защита на личната собственост и на неприкосновеността на личността, криминализиране на тежки нарушения на екологичното законодателство с причинени големи щети върху околната среда и нещо също доста важно, приравняване на покупката на гласове и нейното организиране при избори към глава престъпления против републиката с много тежки наказания. В икономиката, тъй като не мога да конкретизирам десетки мерки за развитие на икономиката в нашата платформа, най-общия план те са следните. Ускорено развитие на българската икономика с приоритет в областите промишленост, енергетика, туризъм и селско стопанство.
превръщане на България в притегателно място за инвеститорите чрез добро законодателство и нормативна база, добре обучена работна ръка, отлични фискални условия, безотказно действаща съдебна система и добра инфраструктура и транспорт. Превръщане на България в страна, където емигрантите от всички континенти ще пожелаят да се върнат. Специална подготовка за посрещане на предстоящата тежка световна финансово-икономическа системна криза, свързана с развитието на капитализма и стимулирана от санитарната криза, свързана с COVID-19. Усилия за изграждане на държава, способна да посрещне за определен период в условия на пълна автаркия. Земеделие. Ключовите реформи тук се наричат възраждане на българското село. За тази цел през първите 4 години на евентуалното наше управление възнамеряваме да възродим 70 мъртви села, започвайки с 10 първата година и увеличавайки броем с по 5 всяка година. Основните точки, върху които земеделието се фокусира, 500-те евентуално жители на тези села да се занимават с зеленчукопроизводство и овощарство, животновътство и производство на млечни продукти, консервена и хранителна промишленост, рибарство и аквакултури. Основният ни план е да внедрим цялата мощ на държавата за прекратяване процеса на отмиране на селата и започване на процес на постепенното им възстановяване. В нашата преценка изграждането на едно такова село с произлизащите му около него всички социални структури и учреждения би струвало между 40 и 50 милиона лева. В културата, в областта на културата предвиждаме делът на тази дейност да е процент от брутния вътрешен продукт, който за първия мандат да достигне 1. Тези пари ще отиват за всички основни направления – кино, театър, изложби, книгоиздаване, концерти, опери, представления и други. Отличаващото се в нашата платформа е специалното място, което отреждаме на възстановяването и поддържането на манастирите в България като духовни културни средища, а също и като важни центрове в общуването с други народи под формата на културен и религиозен туризъм. Последната обявена точка е за медиите. За това какво представляват медиите у нас може да се съди по това как се отнасят към властта. Два поредни дни на 1 и 2 март от 8 часа и 5 минути сутринта по трите големи телевизии БНТ, BTV и Нова в сутрешните блокове имаше интервюта съответно с по двама министри и един народен представител от ГЕРБ. Повече не е необходимо да се говори каквото и да било. Господин Петър Клисаров от политическа партия Пряка демокрация, остава ви минута и 25 секунди. Вие запознахте нашите слушатели с предизборната платформа на Пряка демокрация. Сега продължаваме с господин Боян Расате от Български национален съюз Нова демокрация. Да чуем и вашите встъпителни думи, господин Расате. Здравейте, госпожо Големинова. Добре дошли и на вашите зрители и слушатели на тази наша импровизирана седянка. Казвам седянка, защото при това безполезна според мен, защото днес ние сме се събрали с едни хора, с които имаме разминавания по някои теми. Това е нормално. Но въпросите, около които бихме се обединили, са повече от тези, при които се разминаваме. Когато говорим за смислени дебати, аз смятам, че ползата от тези дебати ще бъде истинска, когато на тях присъстват хора, които са отговорни за престъпленията, които са извършили в предишното си управление. За жалост, на тези дебати, които се организират, такива хора липсват, защото те отказват да участват с непарламентарно представени политически организации, като тези, които ние представляваме. Безсмислен е дебата също така, защото в вашето изложение относно темите, които трябва да обсъждаме днес, вие споменахте близо 10 теми, които трябва да обсъдим в 10 минути. Това на практика е напълно невъзможно, защото проблемите, които българската държава е натрупала благодарение на некадърното управление, на некадърните ни политици от безсмислените им партии, които са дружества за консумация и прибиране на печалба,
са толкова големи, че за 10 минути е трудно да им обясним нашата позиция. Да, ние си даваме сметка за това, но в тези 10 минути вие можете да изведете вашите приоритети, да акцентирате на някои от сферите, които смятате за важни. Едва ли в рамките на този едночасов дебат можем да изговорим всички проблеми, които съществуват в държавата? В никакъв случай не можем. Аз ще продължа моето изложение, след като дам на Минчо Христов, да продължим, който силно уважавам, да продължи изложението на проблемите на държавата и тяхното решение. Господин Минчо Христов, да, разбира се, от движение на непартийните кандидати. Слушаме, благодаря господин ви. Христов. Аз съм Минчо Христов, както казахте, от движението на непартийните кандидати с номер 20. Характерното за нашето движение е, че това е нещо уникално в българската история даже. Ние сме движение, което няма лидери, няма началници, няма партийни началници. При нас са Стела Банкова, професор Нина Дюлгерова, Славчо Велков, генерал Пешлевски, Бойко Никифоров, Бойко Младенов, Зорница Илиева, международния наблюдател и много-много други хора, които излизат с лицето си и делата си. По това се различаваме от всички останали политически партии, особено от тези на политическото статукво. Относно това какво мислим да правим, за нас основните проблеми, това са мизерните доходи на хората, аз винаги го казвам. Изключително ниските пенсии, заплати, второ, недостъпното здравеопазване, което си е чист геноцид в чиста форма, и затова са виновни, разбира се, онези, които направиха здравето стока, болниците търговски дружества. Едно от първите неща, които ще направим, е да отменим статута на болниците като търговски дружества. Трето, основен проблем пред нас българите, това е грабежа на монополите. Като се почне ток, вода, парно, банки, застрахователи, и не на последно място частните съдебни изпълнители и така наречените колекторски фирми. Те трябва да бъдат закрити. Разбира се, може да говорим и за четвъртия проблем. Това са вече кражбите на политиците. Това е, може би, най-сериозният проблем в България. Аз съм си донесъл дори нещо, което може би трябва да чуят нашите слушатели, за да разберат с колко са ощетени през последните 20-тина години от българските политици, от дебело подчертавам крадливите български политици. Давам ви конкретен пример. От ДДС всяка година, аз на времето, като бях независим депутат, го изкарах в медийното пространство, от ДДС всяка година се крадат около 3 милиарда лева. Умножете го по 20 за последните 20 години, ще видите, че става дума за едно 60 милиарда лева от ограбени от българския народ. Къде отиват тези пари? В джобовете на политиците ли? Къде? В джобовете на политици и свързани с тях бизнесмени. Давам ви конкретен пример. В НАП, например, преди 2-3 години опрости 17 милиарда хванати, но източени от такива фирми, които са закрити и така нататък. Нима държавата не може да види кой ги е закрил, по какъв начин е прехвърлил тези вземания. Акцизи. 1,5 милиарда на година. Умножете го по 20 и ще видите, че става дума за 30 милиарда, ако го умножите по 20. От българското злато. Около 3 милиарда се крадат, според професор Гергелчев, той лично ми го е казвал, един достоен българин. Умножете 3 милиарда по 20 и ще видите за какво става дума. От здравната каса се крадат поне 2 милиарда, 2,5 милиарда, т.е. половината от бюджета, и всички ние знаем как, с изписване на фалшиви болни, лекарства, които в частните болници струват 10 пъти повече и които се плащат от здравната каса.
От две американски централи и шепа фотоволтаици всяка година надплащаме в сметките си за ток 1,5 милиарда. Умножете го по 20 години и ще видите за какво става дума. От обществените поръчки са 7-8 милиарда по най-занижени данни, които се крадат годишно. Умножете го по 20, ще видите някъде 150 милиарда. Тоест, искам да ви кажа следното. Прибавете и техническите паспорти, за които явно така политическата мафия се оплаши и започна да дава заден ход. Техническите паспорти са един грабеж за няколко милиарда лева, които българската мафия в лицето на българския парламент реши да вземе от българските граждани за едни хвърчащи хартийки, технически паспорти. Големият въпрос е защо държавата не ги поеме тези пари? Там където трябва. Защо селските къщи трябва да бъдат паспортизирани? Между другото, когато бях депутат, бяха предложили енергийни сертификати или енергийна паспортизация, която също струваше по 200-300 лева на апартамент. Тоест, това за мен са бандити. И ако ми позволите, ще ви кажа съвсем накратко, тъй като ценя времето на вашите зрители, част от програмата на движението на непартийните кандидати, която характерното за тази програма, че аз лично, като депутат в 40-то събрание съм внасял по-голямата част от тези точки като конкретни закони. Първо, драстично увеличение на пенсиите чрез незабавното им преизчисляване и повишаване на коефициента за прослужено време на 1,5. Ежегодна индексация. Предлагал съм го. Второ, увеличение на заплатите чрез въвеждането на необлагаем минимум от 1000 лева и прогресивно подоходно облагане. Навсякъде богатите плащат повече. В всички държави от Европейския съюз... Тоест, според вас трябва да бъде премахнат плоския данък. Разбира се. Тоест, милионерите ще плащат повече. Ще плащат не 10, а ще плащат 30, 40 или ако трябва 70%, както е във Франция. Отмяна на статута на търговски дружества в болниците, премахване на доплащането, ДДС върху лекарствата и таксата за посещение при лекар. Внасял съм го като конкретен закон. Драстични мерки срещу източването на здравната каса. Строг контрол върху монополните дружества, ток, вода, парно, банки, горива. Сурови мерки срещу спекулантите. Наказателна отговорност за картел и раздаване на необезпечени кредити. Банкери, които раздават парите на вложителите на себе си или на свои приятели и познати, да влизат в затвора. В България сега не е така. Държавна верига от аптеки, бензиностанции, хранителни магазини и банки. Пето, пълна ревизия на концесионните и приватизационни сделки, връщане на подземните богатства в патримониума на държавата. Увеличаване на контрола на държавата в опазването на околната среда и българската природа и действени мерки за чистотата на въздуха, водата и храните. Забрана за ГМО, шистовия газ, 5G мрежите, докато не се докаже, че са безопасни, и вноса и изгарянето на буклук. Забрана на хидрогенираните мазнини, които са причина номер едно за инфаркти и инсулти в България. Възстановяване на селското стопанство и външните пазари на България, дебело подчертавам, включително Китай и Русия. Държавни борси за селскостопанска продукция. По-нататък, действени мерки за увеличаване на жизнения стандарт и връщане на младите хора в България. Семейно подоходно облагане, въвеждане на безплатни детски градини и ясли, премахване на партийната субсидия. Знаете, аз съм първия, който внесе заедно с Стела Банкова закон за премахване на тази субсидия. Само да ви кажа, че минута и 22 секунди ви остава, дали ще оставите от времето си. Значи, последната точка ще ви прочета, която мога. Свикване на референдуми по всички важни въпроси, отмяна на депутатски имунитет и възможност за отзоваване, мажоритарни избори. И това сме го предлагали.
Да продължим с темата, която засяга всички — пандемията. Третата вълна, виждате, е факт. Бързо расте броя на инфектираните с коронавируса, натиск върху болниците е голям. И за да се пречупи кривата, от понеделник влизаме в трети локдаун. Каква е оценката за управлението на здравната криза? Господин Клисаров, дали ще вземете отношение по тази тема? Вижте, всички основни новинарски емисии първите 15-20 минути стресират достатъчно хората, за да си загуба времето да говоря на тази тема. Явно е, че има вирус, явно е, че той е смъртоносен. Не е толкова смъртоносен, колкото други такива в историята човешката. Но смятам, че по никакъв начин тези локдауни не са оправдани. Те убиват икономиката и малкия бизнес, и това нещо не е менажирано както трябва. За да си използвам минутите. Ще имате възможност, малко, ако искате, за заключителни думи, да чуем и господин Расате, Боян Расате от Български национален съюз Нова демокрация. Каква е вашата оценка за управлението на здравната криза? На прага сме на трети локдаун. Темата COVID мен не ме интересува, защото аз не спазвам така наречените мерки, но ме засяга. Засягаме, защото както на милиони други българи се налагат ограничения, които ние не желаем да приемем, защото не вярваме в това, което ни се показва денонощно по телевизиите. Господин Клисаров каза, че първите 15-20 минути в новините се занимават с темата COVID. Аз бих продължил, след като свършат новините, започват холивудските филми, които са свързани с зараза, заразно зло, нашествие от космоса и всякакви други такива манипулативни филми, които целят съвсем да побъркат бедният ни и вярващ на всичко, което му кажат от телевизора народ. Ще се върна на другата тема, която за мен е по-интересна. Всичко, което беше изложено от Минчо Христов, доволно, изчерпателно, е изключително вярно, но аз ще си направя така едно усилие да обобщя. Това, което той каза, е, че в държавата, ако някой не е разбрал, има достатъчно пари, за да можем всички ние да живеем по-добре от онези, които са в Швейцария, онези, които са в Лихтенщайн и във всички останали добре устроени и богати държави. Това, което нашите зрители и слушатели трябва да разберат, че пари има, но те, разбира се, се крадат преди да стигнат по своето предназначение. Те не стигат до обикновения човек, защото някъде по трасето изчезват. Говорихме и трябва да отговорим на 10 теми, които са свързани с 10 различни области в нашия живот. Когато става въпрос за социална политика, бих задал въпрос, що за социална политика е това, на коя държава, която се грижи единствено за социалното благоденствие на малцинствата, които имат най-малък принос в плащането на данъци, в изпълняването на разпоредби и в полагането на труд, умствен или физически. Това не е социална политика, която оставя възрастните хора и пенсионери, които са градили тази държава, да мрат в мизерия и студ. Когато говорим за здравеопазване, що за здравеопазване е онова, което симулира грижа за здравето на хората, оставя ги да умират по стълбите на болниците, закриват се ежедневно болници, а в същото време принуждават здрави хора да стоят в къщи, да не ползват условията, които прекрасната ни страна предлага, природата, и да им слага наморници, маски, скафандри и други подобни ограничителни мерки. Добре, според вас какво трябва да се промени в здравеопазването, след абсолютно като не го харесвате в сегашния да се промени в нашата пропаднала държава, защото това не е държава. Това се е превърнало в кочина, която се управлява от негодници, които имат лични амбиции и интереси. И те са свързани единствено с лично облагодетелстване. Следващата ни тема, разбира се, е образование. Какво образование имаме, когато образованието става все по-лошо и ние произвеждаме все по-прости поколения? Значи нещо е криво. Когато говорим за съдебна система, каква съдебна система може да имаме ние, когато това е един вертеп от престъпници, които трябва да раздават правосъдие? Там трябва да се бръкне, но за съдебната система трябва да говорим с часове. Когато говорим за икономика, що за икономика има една държава, която не развива производство, а раздава богатствата на други, които черпят пари от там? Що за земеделие имаме ние, държавата, която е хранила империи, а в днешно време ние купуваме и внасяме домати, които имат вкус на пластмаса, изглеждат като пластмаса, и всякакви други земеделски продукти?
Това не е земеделие. Когато говорим за култура, какво се има предвид? Високите достижения на човешкия дух или може би онези травестити, които ни показват пак от телевизора, които се представят за артисти, на единствената добре изиграна роля от тях е да се превъплащават в роли на другия пол. Това не е култура. Това не са пари, които са усвоени правилно в това направление. И последно, когато говорим за медии, що за медии са медиите, които не обслужват интереса на гражданите, на обикновения човек, а се явяват една допълнителна патерица на власт имащите. Създават им комфорт и не критикуват и не излагат онова, което власт имащите са направили. Когато казваме, че всички тези отрасли трябва да се променят, ние говорим за радикални промени. Говорим за нова държава. Да, вие казахте какво не ви харесва и виждам, че във всички сектори имате критики. Имаме и решения, които обаче не можем да представим в 10 минути. Какви са вашите решения, какво предлагате вие? Ще се огранича в някои други предавания да кажем какво предлагаме или по-скоро ще припомня на вашите слушатели и зрители. Нека си припомнят кои сме ние. Ние сме Български национален съюз и не сме от вчера в тази сфера, която се нарича политика и общественост. Ние сме показали с действията, мероприятията и всичко, което сме правили през последните 20 години, какви са нашите идеи и каква е нашата програма. Господин Минчо Христов от Движение на непартийните кандидати, имате минута и 2 секунди. Предполагам, че за заключителни думи ще използвате оставащото време. Освен да кажа името на нашето движение, на непартийните кандидати, движение, където няма партийни началници, с номер 20. Колкото до COVID-кризата, аз в събота, утре, в 8 часа вечерта ще пусна едно предаване, вода едно предаване там, Премълчани истини, където ще покажа един от най-големите немски специалисти в рамките на няколко минути какво предупреждава той за ваксините и мисля, че е добре хората да го видят и да го чуят. Защото сега, когато почнаха смъртните случаи, човека преди няколко месеца предупреди. Аз го показах преди 3-4 месеца, ще го покажа още веднъж и в събота в 8 часа по телевизия Евроком. Мисля, че хората трябва да бъдат информирани, а не както националната телевизия да им показва само едната гледна точка. Това си мисля аз. Да, вашето време изтече. Господин Петър Клисаров от Политическа партия Пряка демокрация, вие имате 50 секунди за заключителни думи. Бюлетината е номер 30, последна в списъка преди квадратчето. Не гласувам за никой от горепосочените партии, които между другото е промотирана от една от моите книги Игрите на властта. Надявам се, че последните ще бъдат първи. Това, което бих искал да кажа е, че не трябва да се гласува по симпатии, кой е симпатичен, кой не е. Не трябва да гледате въобще социологическите проучвания, които ви манипулират тотално, кои ще са първите пет и единствени влезнали в парламента. Заинтересувайте се какво сме направили. Аз и голям екип около мене в последните 5 години сме писали платформата и от 500 страници я свалихме на 300. Да, обемисточити вое, но е изключително увлекателно и лесно за четене. Призоваваме ви да гласувате с бюлетина номер 30 за Пряка демокрация. Господин Боян Расате от Български национален съюз, Нова демокрация, вие имате 2 минути и 48 секунди. Преди малко говорихме за неравенствата, за бедността в България. Тези дни излезе едно изследване, което показва, че България е първенец по неравенство в Европейския съюз. Разликата между доходите на най-бедните и най-богатите е 8 пъти, а средното за Европейския съюз, средната разлика е 5,2. Какво трябва да се направи, за да се намали тази ножица между бедни и богати? Много сте права в това, което казвате. Само, че не трябва да забравяме, че България е последна в всички нормални класации и първа във всички класации, които не би трябвало да оглавяваме. Ще си позволя да продължа от там, откъдето завърших. Не можем да направим промяна в живота си, ако пипаме на парче и бръкнем в социалната реформа, здравеопазването, само в съдебната система, обаче не и в сигурността, само в културата, но не и в медиите. Това, което трябва да се направи, да бъде променен цялостно политическия модел. Ще поясня. Политическия модел в момента представлява политически партии, представлявани от корумпирани политици, които биват изпращани от глупави избиратели
или подведени избиратели в Народното събрание. В момента, в който тези хора стъпят там, те престават да бъдат народни представители и започват да стават лични представители. Представяват личните си интереси и личните си банкови сметки. Народният човек остава непредставен там. Ние предлагаме следното. Реформата на политическата система и нейната смяна означава поетапно отслабване на политическите партии, отнемане на техните правомощия и създаване на една нова представителност в Българското народно събрание. Представителност на професионалисти. Хора, които са изпратени там от различните съсловия да представляват техните интереси. Не е ли опасно обаче това с премахването на партиите? Не, в никакъв случай. Това е здравословно, даже бих казал, за българския политически обществен живот. Наблюдавах много неща, които се казват в предизборните кампании и много обещания валят от всякъде. Това е така само по Коледа. Българинът трябва да разбере обаче, че тези обещания не е рядко. Никога не се изпълняват, защото онези, които отиват там, пак повтарям, те са изпратени от своите политически партийни щабове, за да изпълняват определени поръчки, за да бъдат определени лобисти на определени интереси. Имаше един предизборен клип и с това ще завърша, в който един кандидат за народен представител се молеше и казва: моля ви, гласувайте с бюлетина номер еди коя си. Аз не съм човек, който се моли и не призовавам никой за нищо, което той сам не е осъзнал и не е достигнал до него. Затова аз казвам: майната ви, ако искате, гласувайте за нас. Ние сме Български национален съюз, явяваме се на изборите, но ние имаме твърди убеждения и ще продължим да ги следваме до тогава, докато не се налага да ви молим, а до момента, когато вие наистина ще сте осъзнали, че истината е в правотата, което ние казваме. Остават ви 2 секунди номера на бюлетината. Нашата бюлетина е номер 3. Господин Минчо Христов от Движение на непартийните кандидати, 1 секунда имате. Номер 20. Благодаря ви за това участие в първата част на втория от серията Безплатни диспути по програма Хоризонт. Участници бяха Петър Клисаров от Политическа партия Пряка демокрация, Боян Расате от Български национален съюз Нова демокрация и Минчо Христов от Движение на непартийните кандидати. Благодаря ви и успех ви желая на изборите. Купуването и продаването на гласове са престъпления.
Хоризонт. Часа, емисия новини, представена от Виргиния Върбанова. Две детски градини в София ще останат отворени за децата на медицинския персонал от COVID-отделенията, съобщиха от Столичната община. От понеделник за период от 10 дни се затварят детските градини и яслите, като част от по-строгите ограничителни мерки срещу коронавируса. Ще продължат да работят 124-та детска градина Барборино в район Красно село и 117-та детска градина Надежда в Младост. Детските заведения се намират в близост до най-големите болници – Военно-медицинската академия, Пирогов и болница Света Анна. Повече от 200 души в нужда в район Красно село в София остават без топъл обяд, след като очакваната помощ, осигурена по оперативната програма за храни и материално подпомагане, се прекратява. Това обяви районният кмет Русина Станиславова след отказ на управляващия орган на програмата да финансира проекта. Подробностите от репортера Добромир Цветков. Спирането на средствата за програмата Топъл обяд в Красно село се налага след оценката от вчера на Агенцията за социално подпомагане, че менюто не отговаря на критериите за разнообразна, пълноценна и здравословна храна и включва изцяло вегетариански продукти. Кметът на Красно село Русина Станиславова уточни, че менюто е обявено от самото начало на програмата през май миналата година и няма изискване то да съдържа месо и яйца. Това нещо ни се струва толкова абсурдно, което в момента се случва, че го приемам аз лично като раздигнат пръст срещу мен, за да може да ме дисциплинират. Според ръководителя на проекта, заместник-кметът на район Красно село Николай Веселинов, администрацията няма намерение да оттегли или промени проекта. Бихме искали да попитаме Европейската общност в лицето на Европейската комисия. Има ли такива ограничителни изисквания за който и да е потребител, от която и да е страна по отношение на топли обяд? Няма изискване, което ние да сме нарушили. За новините Добромир Цветков. Условията за бежанците в България при пандемията бяха обсъдени на Дундуков 2 от вице-президента Илияна Йотова и новия представител на Върховния комисариат на ООН за бежанците у нас. Репортерът Мира Стефанова с още информация. Според вице-президента, грижата за бежанците в настоящата криза е още по-необходима, за да се гарантира сигурността на българските граждани и да се предотврати насаждането на страхове и ксенофобски настроения. На срещата е бил обсъден и въпроса с вакцинацията на бежанците. Тяхната група не е изрично посочена в националния вакцинационен план. Представителя на Върховния комисариат на ООН е подчертал, че са необходими повече програми за интеграция на бежанците у нас. Тема на разговора са били непридружените малолетни и непълнолетни лица, които пристигат у нас, и грижите, които се полагат за тях, както и на решения на международно ниво проблем с каналджийството. За новините Мира Стефанова. Руската полиция претърси офиси на движение и медия, свързани с опозиционера в изгнание Михаил Ходорковски. Властите влязоха в офиси в Москва и Санкт-Петербург на организацията Отворена Русия, която от 2017 година официално определена като нежелана, както и в офиси на изданието ЕМБХ, именувано с инициалите на Ходорковски. Миналия уикенд бяха арестувани около 200 делегати на политически форум в Москва, организиран от друга свързана с Ходорковски организация. През януари беше арестуван активист на Отворена Русия, припомня агенция Франс Прес. Естония призна океанограф, работил в обект на НАТО, за виновен в шпионаж в полза на Китай. Това е първият подобен случай в страната, който не е свързан с Русия, отбелязва Франс Прес. Съд в Талин е постановил в началото на март присъда от 3 години затвор за 57-годишния Тармо Колц. Александър Тоц, заместник директор на Естонската служба за вътрешна сигурност, заяви пред медии, че океанограф е бил вербуван през 2018 година от китайското разузнаване, действащо под прикритието на Център за анализи, но не е разкрил никакви държавни тайни, нито информация засягаща НАТО, преди да бъде арестуван през септември миналата година. Припомням, че днес българските власти обявиха, че са разкрили група за шпионаж в полза на Русия, съставена предимно от действащи и бивши служители на Военното министерство.
Пътнически влак, пътуващ в посока към Горна Оряховица, е блъснал лек автомобил на ЖП Прелес със светлинна и звукова сигнализация между селата Правда и Янтра. Инцидентът е станал около 13:30. По първоначална информация пострадали няма, съобщиха от полицията в Велико Търново. Водачът на автомобила е откаран за преглед в спешна помощ Горна Оряховица. Районът на инцидента е свободен за движение, съобщи кореспондентът ни Здравка Маслянкова. И още пътна информация, временно движението при 156 км на пътя Пещера-Батак е в една лента поради паднала скална маса. Движението в участъка се регулира от пътната полиция и пътни знаци. Възстановено е движението по подбалканския път край Буново, което временно беше в една лента заради откачено ремарке на тежкотоварен автомобил. Прогнозата за времето е представена от Анастасия Стойчева. До края на деня над югоизточните райони ще остане със значителна облачност и в отделни места там ще продължи да превалява дъжд. От северо-запад облачността ще се разкъсва в отделни райони и ще намалява до предимно слънчево време. Ще духа слаб в Дунавската равнина, умерен вятър от запад-северо-запад. През нощта от югозапад отново облачността ще се увеличи, ще се задържи почти без валежи. Тихо време с минимални температури, предимно между минус 2 и плюс 3 градуса, в столицата около минус 2. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология. Това беше емисията новини в 16 часа. Четете новините ни на bnr.bg, а всички емисии може да слушате отново на BNR Play. Хоризонт. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. В 16 часа и 7 минути започва втората част на втория от серията Безплатни диспути по програма Хоризонт, съгласно подписаното споразумение между Българското национално радио и партиите и коалициите, участващи в изборите за 45-то Народно събрание. Разпределението и поредността на участниците в частите на диспута се определят съгласно жребия, проведен в Централната избирателна комисия. Днес слушаме позициите на заявилите желание да дебатират от втората четвърт участници в предстоящите парламентарни избори. За да спазим противоепидемичните мерки и за да няма струпване на хора в студиото, участниците в диспута са разпределени на две групи от по трима души. Всеки от тях е дал съгласието си диспутът да се излъчва освен в ефира и на Facebook страницата на Хоризонт. На звукорежисьорския пулт е Камен Жеков, редактор е Лъчезар Цветков, аз съм Даниела Големинова. А ето и участниците във втората част на диспута. Това са господин Антон Олег Лашев от политическа партия Благоденствие, Обединение, Градивност, Антон Андонов от политическа партия Глас народен и Севина Хаджийска от политическа партия Български съюз на за директна демокрация. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Темата на днешния диспут е България на къде. Формулирали сме общо, но вие можете да прецените кое да изведете като приоритет: икономика, социална политика, здравеопазване, образование, съдебна система, земеделие или култура. Всеки от вас има по 10 минути. Започваме с господин Антон Олег Лашев от политическа партия Благоденствие, Обединение и Градивност. Да чуем вашите встъпителни думи. Здравейте. Нашата партия и членовете желаят да провеждат политика за създаване и укрепване на защита на българския национален капитал, получен от съвременна конкурентно способна българска икономика. В нея ще работят здрави и образовани българи. Те трябва да могат да живеят богато от своя труд, умение и талант, спазвайки законите и опазвайки морала в свободно, справедливо и социално общество. Ние желаем да акцентираме върху икономика, извинявам се, върху иновативна икономика и едно духовно и социално благоденствие на нацията. Господин Антон Андонов, Глас народен. Здравейте, аз съм Антон Андонов за Глас народен, с две думи за мен, защото това е първият ми опит в политиката. Аз съм юрист от Софийския университет, завършил съм английска гимназия, занимавам се в областта на строителството и специализираните обекти.
първия ми опит в един тон намерихме общо глас с партията, която е много отворена към нови идеи. И при нас конкретната дума е реформа. Като аз днес ще се опитам да дам основно предложение и да не говоря за това какво е могло да се направи или какво е направено грешно, защото аз самия вярвам в конкретиката и в градивността на разговора и в неговата конструктивност. Да кажем какво можем да направим и да дадем конкретни предложения. Продължаваме с госпожа Севина Хаджийска от Политическа партия Български съюз за директна демокрация. Да чуем и вашите встъпителни думи. Нашата партия се явява за пръв път на парламентарни избори. Ние ще се борим. Нашата основна цел е връщането на властта в гражданите. Имаме механизми, знаем как трябва да се случи това. Не е сложно, въпрос на желание. Най-важното, за което ще се борим, е народа да има право да отзовава своите избранници, в случай, че се самозабравят. Другото много важно е мандатността на всички избираеми длъжности, защото, както виждаме, някои хора превърнаха депутатството в професия и не може да си 6-7-10 парламента да си депутат. Няма как да си толкова перфектен и то се вижда по резултатите им, че не са си свършили работата. Мандатността ще помогне също така и срещу окупаването и превръщането на тези всъщност държавни органи в авторитарност, партокрация, олигархия и така нататък. Се завърта един кръг там, който с години се окупава толкова здраво, че няма, виждаме, че е трудно да бъде спрян и премахнат. Така че това е нашата цел. Гражданите да решават кога и кой да бъде там и всеки един момент да могат да го отзоват. Страната ни е на прага на трети локдаун. Пандемията засяга абсолютно всички. Каква е вашата оценка за управлението на здравната криза? Господин Антон Лашев от Политическа партия Благоденствие, Обединение и Градивност. Моята лична оценка е, че сегашното статукво не се справя с тази криза. Виждаме хората, че умират по стълбите на болниците. Виждаме, че средствата, които са отделени за бюджета, явно са недостатъчни за здравната система и основният проблем е, че здравето се превърна в един в средство за размен на монета, т.е. в един капитал в ръцете на търговските дружества. Господин Андонов, каква е оценката на Глас народен за управление на здравната криза? Оценката е негативна и искам само да спомена, че в тази криза, аз честно казано, не мисля, че има дори една държава, която изначално реагира окей. Просто никой не знаеше какво да очаква. Негативното в случая, което аз намирам, е това, че след първоначалния ни опит, след всичките сблъсъци с това нещо, покачвания, слизания, карантини и затваряния и отваряния на обекти, сякаш държавата не се получава от собствения си опит, не вади изводи от случилото се до сега и продължават всички мерки да са същия набор от мерки, които бяха изначално, които хаотично се прилагат, без да се обръща внимание как до сега, какво са причинявали те, положително и негативно. В това е моя упрек към справянето с ситуацията. Госпожа Хаджийска, Севина Хаджийска от Политическа партия Български съюз за директна демокрация. Всички сме свидетели, че България не се справя с здравната криза. Няма как да затвориш толкова не само бизнес, но и толкова хора, защото нека не изключваме и родителите на малките деца, които са в начално училище възраст или в детските градини. Оставяйки тези хора без право на препитание и без достъп до това да изкарват своето препитание, ги обричаш на мизерия и на глад. Това като цяло е политиката на ГЕРБ толкова години, но сега е доста по-жестоко. Как не взеха? Те взеха от
Европа, мерките, които нали, гледат там, затварят, ще затворим и ние. Ма как не разбрахте, никъде не казахте колко пари се отпускат в Германия на всички затворени бизнеси, колко пари се отпускат на хората, които са останали без работа, в Англия, в Гърция, ако щете, колко пари се дава на всеки един човек, който дали за месец, дали за два, дали за една година е останал без своето препитание, защото госпожо Сачева, господин Борисов, искам да ви кажа, че ние четем и ние знаем, там се отпускат пари, за това нашата партия, ако беше в случая на тази криза, ние бихме приложили спешен базов доход за всеки български гражданин, за да знае, че няма да си загуби жилището, няма да си загуби работа, няма да му спрат тока, няма да дойде часа ито за топофикация и така нататък. Просто е необходим спешен базов доход за всеки български гражданин като мярка за справяне и излизане от тази криза. Икономиката е силно засегната от пандемията. Цели сектори бяха поставени на пауза. Малки и средния бизнес силно пострада. Много фирми фалираха в пандемията. Как виждате възстановяването на икономиката? Откъде трябва да се започне, господин Антон Лашев? Значи, ние смятаме, че въобще икономиката, т.е. данъчната система трябва да бъде променена в държавата, за да може... Как? Ние лично предлагаме всички данъци да бъдат и такси да бъдат отменени. Тъй като сме изчислили на база на данните извлечения от БНБ, че парите, които минават, които се въртат в обращение, е достатъчно да се наложи, т.е. да се извадат от обращение наличните пари, да се вкарат в електронни пари в обращение, т.е. разплащанията да бъдат по електронен начин. По този начин се избягва корупцията, трафик на органи и хора, наркотици и така нататък, сивата индустрия. И тези 3% облагаемост върху всяка една транзакция дават реална възможност бюджета на държавата да се увеличи 3 пъти, както и парите, които остават в гражданите, да се увеличат до 40%. Това обаче приложимо ли е на практика? Точно така, това е приложимо на практика и ние сме в състояние да го приложим, което дава възможност държавата да поеме основните сектори в свои ръце и да може да ги спонсорира, т.е. да развива икономиката. Тъй като в момента ние виждаме, че нашата държава не е бедна, тя е богата. Всички ресурси се изнасят навън чрез някакви концесии и договори, тук не остава нищо. Реално погледнато, всичко това нещо може да бъде преразгледано и да може да бъде реинвестирано в държавата. Както казах, ние сме за една иновативна икономика и също така 3 или 4 пъти по-голяма наличност на средства в народа ще им даде възможност за едно наистина духовно и социално развитие и благоденствие. Господин Антон Антонов от партия Глас Народен, как виждате възстановяването на икономиката след пандемията? Един ден, когато коронавирусът, дай Боже да е по-скоро, когато си отиде, как да се възстанови икономиката? Не само възстановяването след пандемията, а и принципния растеж на нашата икономика. Аз виждам в това бизнеса да се помогне, да се работи с него. Защото в момента положението е, че на бизнеса се гледа като на враг. Както от държавата, така и от голяма част от обществото. С бизнеса трябва да се говори и да се чуват неговите мнения и нужди. Трябва на местно ниво, според мен, бизнеса да е партньор на местното управление и заедно да подобряват живота на хората. Примери. В момента почти всички бизнеси, без, разбира се, може би лабораториите, са в много тежко положение. Би трябвало, според мен, да се помогне на бизнеса. Би трябвало да се пуснат данъчни облекчения. Може би за времето, в което бизнесите са затруднени, да се суспендира плащането на осигуровки, на данъци, защото част от бизнеса, която успява с страшни сили, с страшни усилия да продължи да не уволни своите хора или да не ги съкрати, е длъжна с всички начини, всичко отива в осигуровки и в данъци. Мерките, които бяха въведени от сега управляващите, работещи ли са? Не са работещи. Това няма нужда, според мен, аз да ви казвам каквото и да било по темата. Всеки, който погледне навън, всеки, който слуша хората, може да разбере, че не са. Просто
Според мен трайно трябва да се работи в тая насока, защото това, което става сега в тази криза, е просто симптом на една като цяло недобра и болна система. Аз, например, виждам голяма част от бъдещето на България в туризма. Защото, както и аз, така и партията, много се надяваме на чужди инвестиции, много се надяваме на златни находища, на газове, на бензини. Най-вероятно златно находище няма да намерим. Най-вероятно бъдещето не е и във въглищата. Само че в туризма ние тепърва сме на повърхността му. Ние имаме едни от най-голямото количество на исторически и културни обекти в цяла Европа, заедно с Италия и Гърция. Има уникални места в България, които са затворени и които не се ползват. И страната ни може да стане туристически център целогодишен, както с културен туризъм, така с градски туризъм в София, Пловдив, в София вече. Това се забелязва, между другото, в последните години. Но бъдещето на България в туризма, в спа-туризма, в винения туризъм, в масовия туризъм, както и в по-бутиковия, ако щете. Това е за мен нещото, което от своя страна може да запази хората в обезлюдените райони, да ги върне там. И те да имат един действително добър поминък. Трябва обаче първо пандемията да си отиде, защото виждате сега, че в тази криза най-силно засегнат е туризма. Точно, аз и за това така започнах. Пандемията рано или късно ще си отиде. Няма да продължи, но през това време трябва да запазим хората, които пострадват от нея. Да помислим как да представим това богатство, което имаме. Да. Госпожо Хаджийска, Севина Хаджийска от Политическа партия Български съюз за директна демокрация, кажете вие как виждате възстановяването на икономиката? Икономиката имаше нужда от възстановяване и преди пандемията, така че аз няма да обръщам сега допълнително внимание на това. Имам го всичко разписано в нашата програма, която всички хора могат да намерят на нашия сайт. С едни наистина лесни мерки, но да се върне икономиката, всъщност да има българска такава. Относно инвестициите и финансирането от Европейски съюз, искам да кажа, че то хубаво приемаме инвестиции, но в замяна на какво? Нали, нищо даром не се дава и в тази гледна точка аз искам да обърна внимание на дейностите, които ме вълнуват мен. Това са образованието и социалната политика. Тъй като там наблюдаваме от години насам как всъщност законите, наредбите и всичко вървят в една посока, която е по-скоро държавата прехвърля своята отговорност върху неправителствен сектор. Благодарение на това последните години се оформи една така наречена от нас социална мафия. Значи в момента социална политика в България, смея да твърдя, няма, за която ние ще работим да я създадем те първи, да има, също го има в нашата програма, може да разгледате всички механизми и мерки, но в момента социална политика в България няма. Социалната политика, както и образованието и здравеопазването и всичко е превърнато в бизнес. Създаде се един закон за социалните услуги, който овластява изцяло неправителствения сектор и държавата делегира тези свои права върху неправителствен сектор, който е богато финансиран, освен от чуждестранни съмнителни фондации, е финансиран и от държавата. Значи, докато не спрем това, значи първо държавата поставя народа в бедност. Той е беден. После издава едно постановление 104 от Министерски съвет, който казва, ако си беден и нямаш тези условия за детето, ние ти го вземаме. И като ти го вземем, отива при тези НПО-та. Едамо в Център за настаняване на такова дете, за това дете на месец се дават 1400 лева от държавата. Не говоря от фондациите колко идват. Държавата за това дете ще плати в ЦНСТ-то 1400 лева. В приемното семейство ще плати 1000 лева. Ама защо не ги дадете на мама и на тати на това дете, им давате евентуално 35 лева? Добре, кажете, лева. Как може да бъде прекъсната тази верига, която като току-що... Прелобиране кони от тази социална мафия и тези НПО-та. Те са влезли много дълбоко в държавата и в управлението и това трябва да се премахне.
няма как да имаш НПО-та в социалните политики, в образователните политики. Те прокарват абсолютно ранно сексуално образование. Не знам дали сте запознати. Ранно сексуално образование от 3-4 годишна възраст. И ако тръгна да ви разказвам, трябва да сложим червена точка. Какво трябва да знаят децата според тях. И това ви говоря толкова надълбоко за Световна здравна организация, за ЮНЕСКО, Европейски съюз и отделно тези НПО-та, които настояват това да влезе. Включително, без да е банално, защото те първа става много грубо и те първа трябва да се борим, джендъра, политиките, идеологиите, които се насаждат точно от един определен кръг и които искат точно това в момента и Европейския съвет ще се опита да ни направи, да ни натисне да го приемем. Няма как да се приеме нещо такова, което е против българските ценности, традиции и морал, думи, които тези НПО-та отричат да съществуват. Тези НПО-та поставят детето като обект, като субект, носител на самостоятелни права, извън правата и семейството. Няма как да стане такова. Ние сме против НПО-та в социална политика, НПО-та в образованието, НПО-та да лобират, защото те са дори в Национален съвет към Държавна агенция за закрила на детето. Същите тези мафиотски НПО-та са там. Същите те прибират тези пари за тези деца. И как изведнъж Министерски съвет издава постановления, НПО-тата ще оценяват кои могат да са приемни родители, НПО-тата ще оценяват кое дете е в риск. Как така ще го направиш? Той има интерес, финансов интерес. И това ние няма да го позволим. Ние ще искаме редакция, изменение, допълнение и отмяна на всички закони, които овластяват този бизнес с нашите деца. И в това сме абсолютно категорични. И това е целта, с която аз за пръв път наистина ще участвам. И дори да не съм в Народното събрание, аз отвън ще продължа да се боря за това и съм сигурна, че много хора ще се включат в тази борба. Благодаря. Европейското финансиране за страната ни чувствително ще се увеличи през новия програмен период. Очаква се България да получи 30 милиарда евро до 2027 година. Това е прекрасно, но тук идва и въпроса с това как ще се разходват тези средства и как ще се контролира тяхното изразходване. Дали тези пари ще отидат по предназначение или пак ще потънат в схеми, схемаджийство. Господин Антон Олег Лашев от Политическа партия Благоденствие, Обединение и Градивност. Оптимист ли сте, че тези европейски средства ще отидат по предназначение? Абсурд. С една дума. По кое предназначение точно ще отидат? Значи в един закон е записано, че за социалната сигурност, че това било състояние за на държавата, което и се запазва благоденствието и увеличава се. Запазва се и увеличава благоденствието на нацията. А за 32 години мисля, че всички виждат как от 28 икономика в света ние сме 130 и някоя. Нали, това не е запазване и увеличаване благоденствието на нацията, така че въпросът е просто абсурден. Целият народ знае как се разпределят тези пари, които от Европейския съюз. Виждаме нивото нивото на живот, стандарта на живот на обикновения български гражданин. Не е необходимо да коментирам темата. Господин Антон Антонов от Глас Народен, оптимист ли сте, че европейските средства, които ще пристигнат в България, ще отидат по предназначение или отново ще потънат в някакви схеми? Знаем. Песимист съм, защото дали европейски средства или от нашия си собствен бюджет, които излизат, които са реално нашите средства, които се събират от всеки един от нас, потъват. Всичко потъва. Както днес говорих с хора по повод здравната каса. Питаха ме каква е моята идея за здравната каса. И аз казах, че докато не се осъществи реален контрол върху нейната дейност, ето, нали да и сега стан... има контрол върху нейната има дейност. Има такъв контрол и надзор, който е предписан в правилника за дейност на много-много най-разни дружества и лица. Само, че моята идея е за прозрачност. Да може населението и всеки един от нас да види какво става. Защото към момента ситуацията е, за мен имаше една много интересна картинка, обикаляше в интернет, където един симпатяга в Африка се опитва да напълни на една чешма едно кошче от тези старите с дупките, които са мрежестите. И нашата реакция в момента към проблемите на касата е
И както и към други проблеми в държавата, към бюджетното разходване е точно такава. Виждаме, че има проблем в касата, има недостиг, има лошо обслужване, има недостиг на пътеки, на направления. И реакцията е не да се намери проблема, не да се запушат дупките, а да се хвърлят всяка година повече пари, което до добър резултат няма да доведе, по мое мнение, никога. Добре, тази прозрачност, за която вие говорите и вие искате, как ще я постигнете? Конкретно предложение. Сега в момента се, нали, тук влиза електронната система на здравната каса. Ще имаме електронни рецепти, електронни направления и за мен въобще няма да е трудно, както много частни организации са го постигнали, да се направи една програма. Може да е вече и с някаква нарочна апликация за телефон, дали с електронен подпис или с същите кодове, с които в общината влизаме в тази система. И в тази система, освен електронните рецепти и всичките данни за нашата медицинска история, човек да може да види какви неща са му правени на него. А за това се говори от години, но все още не е факт. Факт е. За много неща, за електронно правителство се говори от години, за електронни услуги също. Но, както само за да довърша за касата, например, аз мисля, че към тази една програма, към тази електронна услуга и поддръжка, може да излиза една статистика, без имената на пациентите, разбира се, но по области и по болници дори, колко и какви процедури и какви направления са издадени. За да може ние, като граждани, да видим реално за пръв път къде отиват тези пари. Ние виждаме една огромна цифра, която отива като здравната каса. После не получаваме нищо, честно казвам, в много от случаите. Да, парите всяка година за здравеопазване се увеличават. Въпросът е как се разходват. А здравеопазването, според мен, далеч не става по-добро всяка година. Госпожа Севина Хаджийска от Политическа партия Български съюз за директна демокрация, според вас тези милиони евро, които ще се изсипят у нас, ще отидат ли по предназначение? Ами много се изсипаха, милиони и милиарди се изсипаха и ако отиваха по предназначение, щяхме да сме цъфнали и вързали, а не на това дередже, така че със сигурност не, няма да отидат никъде. И то... Нали, надявам се да не го видим, че няма да отидат по предназначение. Това е. Ако отиваха, нямаше да сме на този хал. А всички говорят за реформа на съдебната система. Смята се, че една част от бедите, от несполуките ни, идват от нереформираната съдебна система. Какво трябва да се промени и как виждате реформата на съдебната система, господин Антон Лашев? Значи, ние смятаме, че местата в Висшия съдебен съвет не трябва да бъдат партийно вързани и смятаме, че не е необходимо да има главен прокурор. Смятаме, че тази длъжност може да бъде изпълнявана от министъра на правосъдието. Това е вашата идея за съдебна реформа? Точно така. Да, други идеи в тази сфера? В тази сфера не. Да. В други сфери имам идеи. Преди малко говорихме за здравеопазването. Ние смятаме, че както здравеопазването, така и образованието трябва да бъдат 100% финансирани от държавата. Тоест, те трябва да са безплатни, трябва да са достъпни за всички и трябва да са финансирани от държавата на 100%. То и сега е така на хартия. На хартия. Да. Добре, вие как го виждате? Според вас, каква част от брутния вътрешен продукт, например, трябва да отива за образование? В проценти аз ви казах преди малко, че на база премахването на личните пари и 3% такса върху всяка една транзакция, бюджета се увеличава 3 пъти, т.е. бюджета за здравеопазване, както и за образование, автоматично може да се увеличи до 3 пъти в момента. Да, това, което направиха сега управляващите ГЕРБ и Обединени патриоти, увеличиха учителските заплати. Но това достатъчно ли е само? Да се увеличат учителските заплати, за да тръгне образованието нагоре, за да се развива. И вижте сега, мисля, че на университета в Старенбош в Южна Африка пише, че е достатъчно да, нали, ако излезнат едни некадърни инженери, некадърни лекари, некадърни полицаи, некадърни служители в службите, т.е. след като няма образование, това разрушава държавата. Ние го виждаме от 30 години. Следователно, това е основното перо, в което трябва да се работи. Но как да се реформира образованието? Защото само с наливане на средства няма как да стане. Нали? Нужни са и други реформи. Как ги виждате? Какво трябва да се направи според вас?
Вие казвате държавата да финансира изцяло образованието. Добре, но само с наливане на средства може ли да стане? Да се получи добър краен продукт? Това е по-дълбък въпрос. Тук става въпрос какви идеологии се налагат в училищата, какви концепции, т.е. какви идеи се вкарат в главите на тези деца. Това е бъдещето на страната. Оказва се, че има 300 и няколко пола, нали, което се говори на децата и се обясняват. Това ли е нашето бъдеще? Тоест, българският народ, за да има някакво бъдеще, което той желае, той трябва първо да си го представи това бъдеще. Това е образа на бъдещето. И след това, като такава цел, следователно, както съдебната, така образователната система, да движат обществото в тази посока. Тоест, децата трябва да знаят на къде ще върви това общество, да бъдат готвени. В момента това е един пълен хаос, който цари. Така че тя реформата не може да бъде просто в образователната система. Това е на концептуално ниво. Да, господин Антон Антонов от Глас Народен, според вас нуждае ли се от реформа образованието, българското образование? От страхотна реформа. От страхотна реформа се фокуса, целият му фокус е на грешно място. И според мен реформата е много проста. Малко повече практически науки и знания да се изучават, защото ние много се гордеем, че нашите деца решават най-тежката математика, но реално никой не може да си плати данъците, да си попълни осигуровките, да отиде да си подаде един документ. Малко повече практическа насоченост, говорене с децата от родители и може би от някакви съветници или ден на професията, за да може тези деца да се ориентират в живота. Защото ние сме една от малкото нации по света, в която се обиждаме на професия. По тая причина всички в момента искат да станат юристи, пиари, аз съм един от тях. Имат още 50 секунди, преценете дали да ги използвате. Да се върнат техникумите, да се учат практически умения и това, което се изучава, да има връзка с живота и да може тези деца утре да са пълноценни и за себе си, и за обществото. Госпожа Севина Хаджийска, Български съюз за директна демокрация. Доколкото разбирам, образованието е вашия приоритет. От да, чутото е. До тук, да. Вие акцентирате на това, извеждате като приоритет образованието. И какво до тук казахте, вън неправителствените организации от образованието и от социалната сфера. От каква реформа според вас се нуждае българското образование? Както вече каза господин Лашев, държавното управление, всички сфери са като човешкото тяло, това един механизъм. Няма как да пипнем само тук или там. Основно образованието, първо трябва да се разгледа системата на делегираните бюджети, което обрича на закриване училища по малки населени места. Второ, специалисти, млади учители трябва да има задължително да бъдат привлечени. Първия фактор, добре, хайде ще се оправи заплащането за привлечени. Но втория фактор, как учителите в пенсионна възраст да останат спокойно вкъщи с 300 лева пенсия и да не желаят да работят повече и да освободят местата за младите учители. Всичко е един механизъм като човешко тяло. Имате още 18 секунди. Сега към господин Антон Олег Лашев от Политическа партия Благоденствие, Обединение и Градивност. Имате ли идея, господин Лашев, как може да се преодолеят големите неравенства, които са у нас? Оказва се, че у нас е много голяма ножицата между богати и бедни. 8 пъти е разликата. Разбира се, трябва да има прогресивно облагане. Това е решението. Да се премахне плоския данък, така точно ли? Така. И прогресивно облагане на доходите. Вижте, ние предлагаме, както ви казах, премахване на всички данъци и такси и така нататък, като цяло, изваждане на всички незаконни пари наяве с еднократна амнистия, които да влезат обратно в икономиката, което ще даде възможност това да се развива и то на държавата. И, както ви казах, системата, която предлагаме, тази ножица ще бъде затворена. Тоест, след 30 или 40% увеличение на средствата в населението, мисля, че този проблем ще бъде решен. Добре, освен промяна на данъчната система, друго, какво предвиждате? Вижте сега, всичко това, което говорим, то трябва да бъде гарантирано от националната сигурност. Аз съм завършил защита на националната сигурност и работя в тази сфера. Нищо от това, което до сега говорим, не може да бъде осъществено, без да бъде
гарантирано от службите за сигурност. Тоест от армия, полиция и службите за сигурност. Така че този прекрасен свят, за който ние мечтаем, т.е. образа на бъдещето, основното нещо, защото това е една хибридна война, мисля, че е необходимо да го казвам, която се води срещу нас, ние виждаме резултатите на разрухата. Да, намаляване на населението, упростяване, упростачване на населението, разграбване на държавата. Това е война. Просто тя се води с хибридни средства. Не е необходимо да падат бомби по канала и да летат куршуми тук покрай синьото кръглото, т.е. Капитолия. Това са средства, именно за да не могат хората да разберат какво се случва. В една война, главното, което гарантира победа в битката, това е разузнаването и контрразузнаването, т.е. службите. Оттам трябва да се. Това е мястото, където трябва да се наблегне. В момента България няма право на собствена национална стратегия. Нали така, по закон. Как може да оправим държавата при положение, че нас са ни вързани ръцете? За каква икономика може да говорим при положение, че транснационалните корпорации и банки са част от националната сигурност? Тоест работа на ДАНС е да пази имотите на Роквелер и на Ротшилд. Нали, тия неща трябва да се разбират. Има ли нужда от реформа на службите за сигурност? След като ето вие казвате, че разбира сте специалист. Разбира се, че има нужда от реформа във всичките силови ведомства. Как я виждате тази реформа? Виждам професионална армия. Професионална армия? Точно така. Друго? Разширяване на тази професионална армия, нови технологии. Ние в момента купуваме някакви чертежи на самолети, които са морално устарели на 40 години. При положение, че комшиите, както Турция, така и Сърбия, имат ракети C-400. Тия самолети дори някога да бъдат произведени и да бъдат докарани в нашите хангари, при някакъв конфликт те не могат дори да излетят. Най-общо казвам. Но това най-малкото. Сигурността, тя гарантира запазване и увеличаване благоденствието на нацията, след като има някаква доктрина, по която да работи. В момента външното право има предимство пред вътрешното право на страната. Тоест, никой не взима под внимание желанията, ценностите, традициите на българския народ. В Брюксел се назначават някакви чиновници, които те не са избираеми. Те са назначаеми и те задават някаква политика. Просто се дава възможност тук на управляващите как те да постигнат тези цели, които са поставени отвън. Това не са нашите цели. Това не е българския мироглед. Но България е част от Европейския съюз. Да, точно така. Но когато, както Орбан им каза, след като това е в разрез с народа на Унгария, ще, ако трябваше излизаме от Европейския съюз. Остават ви 30 секунди, ако искате да ги оставите за заключителни думи. Господин Антон Андонов от Политическа партия Глас Народен, 35 секунди за заключителни думи. Така, чрез реформа, чрез прозрачност в институциите, чрез намаляване на държавната администрация, електронни услуги, по-добро образование, цялостна промяна към увеличаване на прираста на страната, към стабилизиране, към положителни тенденции, към чист въздух и към данъчни облекчения. Това е нашата платформа. Аз съм Антон Андонов за Глас Народен. Намерете ме във Facebook като Антон Андонов за Глас Народен, където може и на по-дълго и на по-широко да коментираме всички въпроси. И накрая номера на вашата бюлетина да кажете. Номер 19 за Глас Народен. Благодаря ви, госпожа Севина Хаджийска от Политическа партия Български съюз за директна демокрация. Вие имате 18 секунди за заключителни думи. Накрая ще кажа, че ние сме за запазване на националната идентичност на българите и националните интереси като език, религия, икономика, образование, стопанство, традиции, ценности и така нататък. Независимо дали сме в Европейския съюз, в НАТО, в глобален или районен някакви организации. Да се свърши вашето време. Само номер кажете. 27. Господин Антон Олег Лашев, Благоденствие и Обединение Градивност, вие имате 28 секунди за заключителни думи. От всичко казано от тук, както и от колегите, които преди малко излязоха от студиото, а и за целия български народ не е тайна, че ние сме в един магиосен кръг, така наречения параграф 22. Ако желаем да излезем от него, решението е просто една крачка напред, бюлетина 23, партия Благоденствие, Обединение и Градивност, която всъщност представлява Благоденствие, това е висшия божествен свят. Обединение, това е светът на духовните водители, и градивност, това е нашия свят, където ние творим и градим.
Благодаря. Партия Бог, бюлетина 23. Аз също ви благодаря. В втората част на втория от серията Безплатни диспути по програма Хоризонт чухте Антон Олег Лашев от Политическа партия Благоденствие Обединени Градивност, Антон Антонов от Глас Народен и Севина Хаджийска от Политическа партия Български съюз за директна демокрация. Това е и края на днешния безплатен диспут. Следващия диспут ще бъде на 26 март 2021 година след новините в 10 часа с водеща Ирина Недева, а темата отново ще бъде България на къде? Купуването и продаването на гласове са престъпления.